Какво правим, когато не можем да заспим? Търсим идеалният матрак, защото лошият сън е нещо, което не трябва да търпим. В Мебели Идея знаем, че сънят е важен, затова ви предлагаме богат избор от висококачествени матраци, които ще поддържат комфорта ви през цялата нощ. Предлагаме разнообразие от матраци с различна дебелина и пълнеж, за да изберете подходящите за вас. Матраците с Memory Piana са изключително удобни за всеки, тъй като променят формата си според тялото и осигуряват идеална поддръжка от главата до глезените. В Мебели Идея залагаме на качеството, като предлагаме и матраци с висок клас кълъфи Pierre Cardin. Това е матрак с охлаждащ ефект с ядро от 19 см високо еластична пяна, вътрешен кълъв с цип за максимална хигиена и външен кълъв с цип за лесна поддръжка. Pocket System матраците имат огромен плюс и това е индивидуалното опаковане на всяка пружина в тях. Ортопедичните зони с различна твърдост гарантират, че всяка зона на тялото получава нужната подкрепа, а комфортът е на ниво. За още по-голяма дълготрайност, матракът е с добавено сребро в текстила на покритието, което осигурява антибактериално и антистатично действие. А ако искате допълнителна мекота и височина, вземете топ матрак от полиуретанова пяна. Доверете се на нашите консултанти, които са специалисти и ще изберат за вас правилния матрак. А освен това, ще има намаление до 50% отстъпка, както онлайн, така и във физическия ни магазин.